Виж, виж. Страх ли те от кучето? Ела те кача на кучето. Ела те кача на кучето, бързо. Ела на ди конче на кучето. Ела. Я на три. Айде са да видя да ти слушате. Ти ми накрил килимяката, бе. Нищо, бе. И как нищо отгоре болт ще опира в главата, бе. Дали че можеш да гледаш? Трябва да го ставим от другата страна. Един пожарен тук да дойде до осъм. Как ти се? По-добре, че ми взема само... А? Да. По-добре. Добре. Добре.
Почвам радио. Ела там. Радио. Дай ми.